Тебе те снимам точно като фигуристка. Точно така, точно така. Ай, ще папа, Утре това нещо ще го има във Фейсбука. Браво, Сашо! Я бутни стола напред. Сашо, бутни стола напред. Точно така. Точно така. Ето така, ето това нещо прави. Айде, обърни стола и по този начин бутай го напред и отиди до стола. Виж, че можа, виж, че го направи.